с днешните средства, които отпускаме. Първо за оборудване и обзавеждане на сградата в град Благоевград, в която се помещават камерна опера и читалище в Царов, отпускаме 1 милион лева. Когато един кмет има едно деструктивно мнозинство в общински съвет, не е добре нито за града, нито за кмета, но когато кмета усеща протегната ръка от правителството и загриженост на правителството за реализиране на проекти и благосостоянието на хората, е достойно за уважение и за благодарности. В тази връзка благодаря на целия Министерски съвет и на вас лично, господин министър-председател, за подкрепата. Кмете, на миналото заседание, когато отпуснахме парите за срутището горе над Благоевград, ме запозна, че и в същото състояние камерната опера и читалището. След една седмица разговаряхме с колегите. Това е факт, така че действайте. За реконструкцията на спортна зала Септември в град Свищов предоставяме 1 600 000 лева. Не мога да ни кажа своето удовлетворение и благодарност към правителството, към вас, към министрите за доброто управление през последните години и видимите резултати, които се виждат във всяка една българска община. Така и Свищов е една важна спортна зала от 2 години е в нефункционално състояние поради свлачище и конструктивно увреждане на самата сграда. Повярвайте ми, че свищовската общественост много високо оценя тази помощ да заработи отново спортната зала, защото и там има много млади хора. Свищов, тя е единственото такова съоръжение, което заслужи именно на тях. По бюджета на община Брезник отпускаме 246 000 лева за закупуване на ново оборудване и обзавеждане на читалище Просвещение 1870 година. Това е сградата на Народно читалище Просвещение. 70-та година е построена, вече е амортизирана тотално, а се ползва за абсолютно всички междуградски мероприятия, освен театри и така нататък, самодейните състави, така че има и спешна нужда от такъв ремонт. Ще подменим всичко вътре, плюс осветление, звучаване. Не е правен ремонт до сега, откакто е открита сградата, отвътре. Отвънка е правен саниране, е направено, но отвътре не е подменено нищо. За проектиране и изграждане на улица, пътна връзка в индустриална зона Перник, 2 милиона и 300 хиляди лева. Изключително навременно постановление на Министерски съвет за започване на изграждането на инфраструктурата на нашата индустриална зона. Всички вие сте виждали репортажите от хилядите коли, които тръгват всяка сутрин в София, за да търсят своето препитание. Виждаме едно божурище с какви бързи темпове се разви последните години. В Перник има изключителен потенциал за стопанска и икономическа активност, така че с това постановление на Министерски съвет започваме изграждането на довеждащата и самата инфраструктура за нашата индустриална зона и усилията ще ни бъдат след това за наистина едни инвестиции в посока връщането на онзи икономически имидж, който имаше нашия град в съвсем близкото минало. Изключително благодарност към вас, господин премиер, за ангажимента ви Перник да попадне в първата четворка по допълнителното финансиране. На община Радомир 2 милиона и 100 хиляди за реконструкция и рехабилитация на водопроводната мрежа. Знаете, че и в момента Радомир е на воден режим поради още неразрешения проблем с водоподаването от помпа на станция Крапец и сондажните водохранилища, които доставят водата до Радомир, просто трябва да бъдат така съхранена водата, че да може да се ползва, а не да се разпилева. Така че вашата помощ е изключително навременна. За първи път ще се прави реконструкция и ремонт на водопроводната мрежа в град Радомир. За първи път и ще започнем нещо хубаво и ново, защото до сега каналната мрежа, старата водопроводна мрежа се ремонтираха, но ние сме захранени почти изцяло на газ и съответно не може да се прави нищо преди да е завършена разпределителната водопроводна мрежа. За неотложни ремонти на пътната инфраструктура на община Опан 600 000 лева. Има значителни неща, които направихме през тези 4 години, но основен проблем при нас остава пътната инфраструктура
няма да съм далеч от истината, ако кажа, че над 30% хората в общината тънат в кални улици, кълта и е до ушите. В 21 век има и такива села, а те са на оживено място, така че тази помощ от 600 000 лева за рехабилитация на улици ще бъде приета от нашата общественост с благодарност. И аз искам да скажа и своята благодарност към вас, кабинета, и ще продължим да работим заедно. За реконструкция на довеждащия за град Трън водопровод 2 милиона и 200 хиляди лева. Това е много важна инвестиция за общината, тъй като имаме около 80% загуби на водата и това ще спомогне да не губим тази ценна вода и съответно да подновим и да доведем до населението на община Трън едно качествено водоподаване. Благодаря ви пак. По бюджета на община Сандански, Атанас Стоянов, кмета тук ли, от ВМРО за подпорни стени на улици в регулации на село Левуново 910 902 лева. Следствие на тежките метеорологични условия, проливни интензивни дъждове, наистина се налага подпорни стени на това дере, а и по този начин наистина ще облагородим и централната част на селото. Там всъщност минава и това дере. Така че чрез средства, които вие осигурявате, наистина те са навременни, те са не само нужни, но наистина са навременни, затова искрена благодарност. По бюджета на община Симитли, общо 1 730 000 лева за почистване на централно градско дере и реконструкция на десния бряг по улица Васил Левски и за реконструкция на подпорна стена на улица Христос Мирнески. Искам да изкажа сърдечни благодарности от всички жители на община Симитли, тъй като с тези пари ние ще решиме два жизнено важни проблема в нашата община. И искам още един път да подчертая, че действително правителството и най-вече премиера показват, че могат да работят с всички кметове в страната, не само с кметовете на ГЕРБ, тъй като все пак аз съм кмет от партия на Зелените. По бюджета на община Варна, относно 5 милиона 775 хиляди, това е за изграждане на буна, защото морето методично отнема от, знаете там, от бреговата ни ивица и създава големи проблеми. Доста години и ние включително в тая част на България не сме укрепвали. Надолу сме правили доста укрепващи съоръжения по морето, но нагоре не сме. Варна, знаете, морска столица, много голям курортен център. За нас е изключително важно и устойчиво укрепване на морския бряг, но с това решаваме и още една много важна задача – разширяване на морските плажове, увеличаване на пясъчната ивица. Това е важно за Варна като морски град. По бюджета на община Дългопол 541 000 лева за ревизии за възстановяване на западното и централното дере и за ремонт на отводителния канал на ЖП Прелес. С финансирането на този ни проект на практика завършва поредица от действия, които са започнали през далечната 1966 година. Само за последните 6 години нашите граждани са преживели две тежки наводнения със сериозни материални последствия. Смятам, че с реализирането на проекта техните тревоги и загуби ще останат в миналото. По бюджета на община Трън 1 790 000 за аварийно възстановяване и реконструкция на моста при квартал Мурговица и за изграждане на подпорни стени на река Ерма. Тук се касае за едно наводнение, което беше на 11 януари, което предизвика падане на подпорни стени по поречието на река Ерма и откъсване на цял квартал. Моста е пред падане и се налага своевременно да бъде изграден нов мост и съответно да бъдат ремонтирани стените по поречието на река Ерма. Това е важно за населението на община Трън. Квартала, в който към който води дадения мост, живеят 700 жители, така че смятам, че е от голяма важност това нещо да се случи. По бюджета на община Левски, кмет е госпожа Александрова от БСП, 200 000 лева за възстановяване на здравен дом
в село Малчика и по бюджета на община Гулянци, Лъчезар Яков, БСП пак 563 447 лева за ремонт на част от улица Гоце Делчев, село Шияково и прилежащите към нея подпорни стени. За малките общини, като нашата, е много силна подкрепа, такава финансова помощ, защото в момента има застрашени и частни имоти в района. И благодаря за подкрепата, и аз подкрепям колегите, не за първи път, за пореден път от министъра, от министър-председател, от министрите. Благодаря и от името на хората, които ще бъдат уверени, че ще запазят имотите си в този район, защото това е в населено място и е опасно в момента. По бюджета на община Иваново, кмет Георги Миланов, 307 000 лева за укрепване на дерес, прилежащи стръмни склонове по обхвата на село Пиргово. Навременна е тая помощ. Да благодаря от жителите на община Иваново, частично село Пиргово, защото, което казахте и ви от вашите думи, господин премьер, трябва да се вземат навременни действия преди свачетата, които са образувани, защото после ще се трябват по-сериозни средства. Да благодаря още един път и да използвам думата, че ми е дадена да поканя министъра на вътрешните работи на територията на община Иваново да види една сграда за създаване на районно управление. На нова сграда. По бюджета на община Девин, Здравко тук ли е? Няма го от БСП, е той. 122 433 лева за изграждане на подпорна стена за обстояна улица в село Осиково. По бюджета на община Златоград, Миро е тук, 84 216 лева за аварийно възстановяване на подпорна стена в село Долен. Няма как малките кметове да ни благодариме за тази помощ, която оказвате не само в тази година, изобщо през годините. Ние с определен структурен дефицит изключително разчитаме на подкрепата и сме намирали във ваше лице. Аз искам да благодаря и за предишното постановление на Министерски съвет за 2 милиона, които са за Стария град, където трябва да се смени изцяло настилката в Стария град от асфалт в камени павета, което в голяма степен ще е един тласък за развитието на туризма, за това благодаря. При няколко години се финансира сондажа в Ерма река, който е изключително важен за развитието на устойчив туризъм. И тук е място да каже, разчитаме наистина, в следващите години, аз съм убеден, че ще има успех, да се продължи финансирането за геотермалната вода, отоплителна станция и възможности за развитието на балнеологията. А повярвайте ни, всеки един лев в планински район е злато, който се дава от вас. По бюджета на община Неделино 44 000 лева за подпорна стена и възстановяване на настилка на път. Това е поредното постановление, с което правителството решава изключително важни проблеми на българските общини. Проблеми понякога трупани в годините, затлачени и нерешени до този момент. Всеки един от тези проекти, които днес прие правителството, има важно, съществено значение за живота на хората в тези общини. Държа да подчертая, че в центъра на днешното постановление, с което приехме 10 милиона лева, това са общините от Западна България, за които в последните години наистина най-малко отделено и най-много проблеми са натрупани. Уверени сме, че парите ще се използват ефективно за целите, за които ги предоставаме, и в крайна сметка ще подобрите качеството на живота на хората в тези общини и услугите, които предоставате за тях. Ние в Комисията за преодоляване на последствията от бедствия и аварии, както виждате, от началото на годината заседаваме почти ежеседмично и се стремим максимално тези последствия или превантивно да действаме на опасни участъци, взимаме най-така бързо и адекватни решения и докладваме всеки един случай на финансовия министър, защото последна е неговата дума, а най-последната дума е на премиера. Така че насреща сме, готови сме и реагираме при всяка една необходимост. Аз благодаря на кметовете за тяхната действеност, загриженост, убедителност, защото всеки един от вас по-отделно си се е преборил за тези средства, убедил е
и Комисията по бедствия и аварии, и финансовия министър, и правителството, че трябва незабавно да ви се помогне. Така че поне половината от заслугата си е ваша.